Господин Пенгови, заповядайте. Благодаря ви, уважаеми господин председател, уважаеми господин заместник председател, уважаеми членове на изпълнителният съвет на Българската търговско-промишлена палата, уважаеми дами и господа. Не за първи път съм тук заедно с вас и със сигурност не е и за последно. Когато влязах в президентската институция, аз дадах заявката да бъда прагматичен президент и затова съм дълбоко благодарен не само на моят минало, на човек, който е бил в икономиката, който е управлявал икономически проекти, човек, който е управлявал инвестиции, но и съм благодарен на това голямо семейство, към което съм принадлежал и продължавам да бъда част от него. Семейството на честните български предприемачи, на стотици хиляди фирми, които правят България да бъде една добра дестинация за правене на бизнес и оттам нататък, разбира се, дават възможност и за правене на политика, защото истината е, че политиците просто преразпределят това, което икономиката създава. Имало е различни президенти в българската президентска институция, сега си имаме и президент, който идва директно от икономиката, директно от бизнеса. Говорим на един език, разбираме се. Поканил съм ви да участвате в президентската институция в съветите. Ще чуя всяка една идея, която идва от вас. Ще имаме добра комуникация и предварително ви благодаря, уважаеми господин председател. И защото в рамките на този месец, в който вече аз съм в институцията, ние сме наистина в една много добра постоянна връзка на размяна на идеи, предложения и решения. Днес заедно с мен тук и моят икономически съветник Евгений Ангелов. Аз му благодаря, че е заедно с нас и разчитайте на подкрепата на институцията, която ще се представлява и от него. Също добре познат. Абсолютно добре познат млад човек, който идва с много идеи, беше заместник министър на икономиката. Така че общо взето президентската институция, ако с нещо е на ти, иска тотално да се фокусира, да го разширява, да решава проблеми, но и да изгражда перспективи. Това наистина българската икономика, знаем колко е важно. В президентската институция ще видите колко много млади хора ще влязат и ще видите как тя ще работи по един малко по-различен начин. За нас е важно да се дебатира в президентската институция, тя да бъде изградена като център за стратегически решения, за стратегически инициативи. За нас е важно президентската институция да бъде отворена за всяка добра идея, за да можем да й дадеме посока и шанс за развитие. Това, което ви казвам, не са просто само едни добри намерения. Като човек, който е бил опитен менеджер, управлявал големи инвестиции, постигал сериозни успехи, разбира се, аз имам план. И разбира се, търся правилния начин, по който той да се осъществи. Разбирам, че президента на България не управлява пари, той не управлява проекти, но той има една много по-важна роля. Първо, той има силен глас, защото е избран от хората директно. Второ, той е над всяко едно правителство от гледна точка на хоризонта на неговата работа и това е, може би, най-важната задача, с която аз се вземам. Можем ли да зададем дългосрочно посоката на развитието на България с приоритети, с стратегии?